Цеко, какво правиш, брат? С тази се забивах. Ачка, брат, нямаш такъв мълчен мокни. Всички знаем, че това не е вярно. Всички знаем, че току-що излъга. Да, сега, сега е така. Сега е другата. Още две крачки назад. Какво се случва? Една напред. Една вдясно. Сега напред е така. Може. Ама налага се. Какъв беше? Добре, моля да ме обясните какво гледаме. Йонси, какво гледаме? Какво стана току-що? Цеко, брат, I get it, bro. You're him. Понякога. Окей? Не, винаги има понякога. You're him. Събираш вилари. Ма what the fuck is this, Цеко, брат? Цеко, трябва да си изясним, брат, какво искаме да правим преди да започнем да клипваме, брат. Ти какво косплееваш? Тя какво каза? Марс ли? Adventure Time! От Avenger Times! Actually, реално